Романтизмът като духовно движение, като културно-историческа епоха, като стил в отделните изкуства, излиза на сцената в края на 18 век, тържествува, особено в музиката, през целия 19 век и утихва, угасва, оттегля се в началото на 20 век. Но като казвам всичко това, визирам все пак наистина на първо място музикалния романтизъм. Защото ситуацията в литературния романтизъм, в романтизма, в изобразителните изкуства е доста по-различна и доста по-сложна. Той там в 19 век се конкурира с други стилове, много силно изразени, за които ние днес няма да говорим. За романтизма са давани толкова много дефиниции и то е разглеждано толкова много различни ъгли, че понякога човек се среща с дори абсурдната теза, че романтизъм като такъв не съществува, че той означава толкова много неща, че в последна сметка този термин се самодискредитира. Ние няма да застъпваме днес тази теза, напротив, ще боравим с романтизма като едно много добре профилирано културно-историческо явление, много яко, много силно изявено, защото ако съществуват множество дефиниции за романтизма, ако, пак повтарям, той може да се разглежда от всевъзможни гледни точки, то изследователите вероятно в два пункта са единодушни. Първо, че в романтичната епоха, в противовес на предходната просветителска и класицистична, примат има емоционалното начало над рационалното, чувството над разума. И второ, че в съзнанието на романтика светът се разделя на две. Явява се един световен дуализъм. Света на пошлата, банална, безинтересна ежедневност и света на идеала, на изкуството, на въображението, най-общо казано. В този втори свят романтика търси своето място. Романтизмът е златно време за музиката. Явява се една цяла плеяда, извинявам се за баналния израз, но тук той е уместен, от знаменити композитори. Композитори от различни национални школи. Немски, френски, италиански, славянски, скандинавски, та дори и иберийски в края на епохата. Ако искаме обаче да изберем една фигура, която да репрезентира явлението, една композиторска, една художествена личност, ще бъдем наистина затруднени от една страна, защото, както казах, композиторите романтици са много, но от друга страна можем да си позволим този експеримент, ако насочим погледи си към Роберт Шуман. По няколко причини. Първо, Роберт Шуман е човек и творец, у когото емоционалното и въображението са в невероятно голяма степен развити, у когото музиканта и литератора, тук в скоби трябва да кажем, че при романтиците има една тенденция за доближаване, сближаване
синтезиране на изкуствата, както беше впрочем в барока, но по друг начин. Защото, втора скоба отварям, романтизма по някакъв начин е типологически сроден на барока. Та при Шуман виждаме и музиканта, и литератора, които са си подали ръка. И на трето място, при Шуман виждаме не само наличие на романтично възприемане на света, на романтично претворяване на света, на романтична художествена продукция от музикален и музикално-литературен характер, но и романтичен живот. Роберт Шуман е саксонски композитор, роден в градчето Цвикау на 8 юни 1810 година в семейство на един много интелигентен човек, книгоиздател. Бащата на Шуман не само е книгоиздател, но той е и преводач. Той е човек, който пише, създава литература. Той е човек, който е влюбен в изкуствата. И той е човек, който насърчава артистичните склонности на малкия Роберт. За съжаление, бащата почива тогава, когато Роберт е на 16 години и за известно време живота на младия Шуман трябва да поеме по друга посока. Шуман започва да се занимава едновременно с музика и литература, още като съвсем малък, по различен начин. Той попада в чудния свят на книжарницата на баща си, където може да чете на воля. Чете Гьоте и Шилер, разбира се. Чете романтиците, Байрон. Чете Жан Паул, това е един писател, който на времето си е бил твърде популярен и който оказва невероятно въздействие върху оформянето на духовния живот на Роберт Шуман, който днес обаче поради може би прекалено претоварената метафорика е забравен. Вероятно съществуват и други причини от чисто литературен характер за това. Шуман чете старогръцките трагедии, защото потапя се и в античната литература. Заедно с това започва да учи пиано, учи при един не лош местен музикант, но музикант, който съзнава, че детето е толкова самобитно в своята музикална обособеност, че той, местният музикант, не може практически нищо да му предложи. Той открива, че Шуман се саморазвива като музикант. И това наистина е валидно не само за този най-ранен детски период, но фактически за цялото му музикантско израстване и за по-късните негови етапи. Връщаме се към литературата. Шуман създава пиеси, детски пиеси, разбира се, които той поставя със свои приятели, имат си съответно и своята публика, това са техни съученици, това са съседи, това са познати. Шуман пише непрекъснато и в дневника си. Така, той е човек на словото, безусловно, но заедно с това и човек на музиката. И когато става на 16, 17, 18 години въпроса за това музикант ли ще бъде по-нататък или литератор, пред него се изправя с особена острота. Има една запазена бележка в дневник. Дневник от именно този юношески период на композитура, която бележка предава точно тази разкъсаност на Шуман между литературата и музиката.
Но преди да минем нататък, преди да напуснем Цвикал, трябва да споменем и това, че Шуман сформира едно сдружение, един кръжок по литература в училище, който той ръководи, а един оркестър, може би е много силно казан оркестър, един инструментален ансамбъл от негови приятели, свирещи на различни инструменти, цигулка, флейта и прочи, с който ансамбъл Шуман се опитва да изпълнява партитурите на големите немски класици. По начина, по който това е било възможно при тези обстоятелства. Бащата, както споменах преди малко, почива, когато Шуман е на 16 години и по настояване на майката на композитора, която той много обича, и на неговия суров и много прагматичен настойник, Шуман трябва да се запише в факултета по право в Лайпциг, нещо, което става през 1828 година, малко преди той да е навършил своята 18 годишнина. Шуман съобщава за това как пристига в Лайпциг, как възприема града, хората в едно писмо до майка си.